Реституцията на царските имоти стана възможна с изработването на нова конституция след избирането на Велико народно събрание непосредствено след промените от 1989 година. Именно годишнината от свикването на Седмото Велико народно събрание стана повод за обща снимка пред парадния вход на парламента. 20-я юбилей беше причина на днешното заседание да бъдат поканени народни представители от тогавашния парламент. За събитието дойде и първия демократично избран президент Жельо Желев. И министри от кабинета. Коментари предизвика отсъствието на президента Георги Първанов, който лично е бил поканен на събитието. Председателят на Народното събрание Цецка Цачева е получила обяснение, че държавният глава днес има предварително планирани ангажименти. Депутатите приеха специална декларация по повод годишнината. На тази дата българският парламентаризъм преживява своето възраждане. През последвалите седмици и месеци парламентът събра вниманието на цялата нация. Великото народно събрание следваше да учреди наново, по демократичен начин, държавните институции на страната. Историята тепърва ще описва и оценява работата на Великото народно събрание от 1990-1991 година. Ние, народните представители от 41-то Народно събрание, сме длъжни да припомним целите и декларираната воля за градеж на България, основан на ценностите на парламентарната демокрация, които потвърждаваме и днес.